¿Quién está sin chalecos? ¿Quién cuenta por chalecos? Yo tampoco. Бати майка я заместваше ма мотемо такъв бранкалник си като нея. Да. Немаше изобилие, ще си купя я сена един половер от лама, а немаше и поне един шал да имаше от лама, ще си купя. Как може да не произвежда толкова неща? Като се връщах на морето, един така се беше напил, че си, не може да си издигне гащите. Излиза от туалетната и си дига гащите. Se le cuelga en el cuello y este cordón le hacen pasar por la espalda. Е, най-седне доби някакво желание за джунглата ти. Това очаквах на мората ми. Chao, Perú. No hay eso. Se escogna, ¿verdad? Трябваше бутнеш ти. Аз се обърна наобратно. Да снимам тия деца, как ще скочат от лодката. Está muy pesado adelante, que te pasan para atrás.
Perú, güey. De tu se качвахте на него. А, не беше, беше. Заболяха ме ръцете днеска и врата. Да държа камери и да, си, да гледам нагоре. Чакай да му снимам, да му снимам някои колумбийки, за да си хареса някой. Не се виждат, Никола, защото е мръдна. Тя просто размива почвата и виж колко кал носи. Как ще виждаш? То не е крав. Трябва да питаш Жулена как се казва, да не измисляш името му. Млекопитаещо. Децата как се смеят. Като върбата. Това е хладно. Пак са, знам, че няма някакво. Това дебелото дърво ли мина? Еми. Нещо се закачи на битлото. Морския вълк си има проблеми. Ние сме толкова хора, ще гребем до той до таме. Ще гребем? С какво ще гребеш? С ръце? Да, с техните ръчички, моя гребът. Я се облеча. Аз трябваше си, да не си свалям бански, да си бях дошла с късия панталон. И отгоре една фанелка. Снимали си всички животи, снимали си повече животи. Да. И не, аз само костенурката не съм пипала и змията. Се спали
Смравояда с оня чукана, с дългата човка. Ти снима ли се, не? Смравояда съм. А с осонова... Той е тежък. Очаквах много по-жега. Слава Богу, че не е така жега. Е, сега беше жега, като бехме в Перу. Всички се потехме, и ти включително. Спирам, че ме заболя ръката.